аз съм Саван Чукенки, в днешното видео ще го направя на много. Здравейте, хората, на Саван Чукенки, в днешното видео ще играме Team Fortress 2 и ще натискаме и това произволното, за да ни избере произволен клас, кой от ЕС-чките 9 герои да бъдеме. Така че ай, прибери се балста, да се помениш. И ще го натиснеме. Който направи пръв 10 точка, той побеждава. Ай, аз съм с картишничката. Аааа, защо преди малко бях с картишницата? Еми, защото преди малко не бях почнали кип, пък трябваше да кипа да изглежда. Баш лайкста, бе! Това е най-гадният живот. Де, псува. Най-гадният ми живот, хора. И пак го начискаме. Yeah! Прибери се бълста. Не, така. Ай, 3, 2, аз съм протиснал. А, така ли? Аз не искам. Опа! Това дете с 3. Строителя! Опа! Строител срещу строител. Пак начискаме. Ако имаме строител срещу... ако имаме 21 и същи герои, пак начискаме. Лекара. Доктора. Доктора. Оп, снайпериста! Горе е това, така че стана меле. Това стана меле. Горе просто забравете на клубия. Забравете. Стана мелето. Горе просто забравете на клубия. Стана меле, меме меле. Ахахахаха. Добре е. Добре, бе, добре, ай, ай пак, ай, ай. Аз тук нещо се изложих с снайпер, отдавна не съм играл с снайпер. Ай, тя ще не би аз. Опа, аз съм доктора топа. О, ея! Така, аз тук не трябва да имам един арбалет, бе, какво става, бе? А, да, ето ме го. О, ея! Ама, по принцип, и това оружие, кога аз имам две. Чакай, тук това си. О, ея! Ей, това ще взема. Че с кой си? Снайпериста. Ай, трябваше да взема другото. Ще върна да взема другото. Как си ти смея 5 часа, бе? Ами, защото е слабичко. Ти си снайпериста и... Не, бе. Малко се гадя. Пускам ли това? Това победих. Ей, сега ще нападна бърза операция, няма да бъде. Момчето ни тука, бе, то ме чака! Да, че чакам за операция, да? Знаеш как чакам за операция? Ни тука и на... Чакам! Как сега искам с Ахилна са? Нямаме право да бъдем до базата с Ахилна. Колко сме? 3 на... 4 на 1. 3. 3 на 1. Да. Или на 0, да, 3 на 0, брие. А, чакай да бъдем да забрах да начисна. Game Master!
Хора, здравейте, аз съм някакъв... Аз съм... Шпионина. Шпионина. И ще шпионираме. Чудно. Знаят. Загина. Прибай! Дино! Нямам право да ходим до базата. Нямаме право да взимаме животи. Ами ти как беше взел? Кога беше с и тук вътре? Да тук много добре! Де много добре! Не съм! Тогава беше друга игра с това! Ти каза, вен е носа? Добре, ако какво ще пусна клипа? За какво за хилна е? Няма да играя с тебе! Ми, добре хора, надявам се живота да ви е харесало, ако е така, дайте по един лайк, абонирайте се, той се отказва и направо ще видим следващия път. Чао! Ха-ха-ха!